Това видео отново е за празните ми опаковки, този път за месец юли. Това е всичко, което успях да изхабя. Нека да ви кажа няколко думи за всеки един продукт. Започвам с интимния гел на Генера. Както и предния път ви казах, нямах проблеми с използването му. Бих използвала и друг аромат от него. Душ крем на арома от серията Green Line, 95% натурален продукт, без парабени и така нататък, с смокиня и ванилия. Много съм доволна от този продукт, миришеше много приятно, измиваше много добре кожата, а и е 95% натурален, така че ще повторя покупката с друг аромат. Тоник за лице на билка с краставица. Приятен тоник. Всеки го знае. Нищо особено. Не съм разочарована, но едва ли бих повторила точно тази покупка. Има много подобни продукти на пазара. Бебешки шампуан на Telo Baby. Използвал го предимно за четките си, понякога и за косата си. Добре измиваше четките за грим. Косата също. Нямах проблем с използването му. Винаги имам бебешки шампуан за четките си за грим. На Garnier Pure 3 в 1. Използвал го като маска. Нямах проблеми с него. Повече изсушаваше кожата ми, но след като нанесем хидратиращ крем, всичко беше под контрол. Имам още една опаковка, която ще си използвам с удоволствие. Отново на Garnier Pure Active с активен въглен. От този продукт не съм много доволна. Много изсушаваше кожата ми, аромата му беше много силен. И няма да повторя тази покупка, въпреки че изхабих до край продукта. Крем за крака на Дева с лавандула. Много приятно кремче. Умекотяваше добре кожата на краката, охлаждаше ги. Може би някога ще повторя тази покупка. Ролон против изпотяване на Adidas обещава 48 часа защита. Естествено не е вярно. Не предпазва толкова, но приятно ролонче, изхабих си го. Не знам дали има дезодорант или ролон, който изпълнява обещаното. Скраба за тяло на Афродита с краставица и зелен чай. Не ми хареса особено аромата му, консистенцията му. Изхабил го, но точно този продукт няма да го купя повече. И едни тампони за грим. 100 броя. Напълно обикновени. Това е всичко, което успях да изхабя за месец юли. Надявам се да съм била полезна. Благодаря ви, че гледахте и ще се видим отново следващия път. Чао, чао!